Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новото издание на Inglourious Kunts. Аз съм лишен от драматургичност Елф. И защо е така? Защото съм в компанията на двамата олигофрена Димитър Дринов или дзифтеното Ако на родната кинокритичност и още по-родната кинокритичност с много повече думи и изобщо, нали, пресягани и глупости. Говорейки за пресягане, искам да направя следното в негова чест. Така, Бого Иванов, ние тримата днес сме се събрали да коментираме каква тема, Дринов? Българското кино. По случай 100 години българското кино. Има ли такова нещо? Да, има. За съжаление има 100 години българско кино, но реално погледнато за тези 100 години има колко прогрес? 100 години, един век от ужас и ад. Нали така? Не? Да? Окей, не, 100 години. Добре, значи 100 години българско кино от една страна, един е повод, другия повод е, че на 6 септември, какво беше? Деня на... Какво беше? На влюбените. На 6 септември мина, може би имаш преди 22 септември. Да, това иска да кажа, че на 22-ри, нали, е през деня на независимостта. Independence Day. И ние правим това нещо между двата празник. Ако предполагам, че на Дринов е много интересно, защото съм с тениска на Жокера. Нали? Нали, Дринов? Искаш? Out of nowhere, ще те питаме, защо си така тениска? Бла, що си с тениска на Жокера? Защото българското кино е страшен вид. Айде, Елче, ти си сега. Добре. От личните и личните мнения на двамата ми събеседници и мен относно българското кино, ние сме ви подготвили топ 10 най-добрите български филми според Inglourious Kunts. Вижте какво, господин Дринов, нямаме време да презаписваме. Това не е 97-ма година, за да обвиняваме Андрей Луканов и другия, който в момента преподава в Пловдивския университет. Нека да започнем топ 10 български филми с... Да, между другото, ако не знаете как го правим ние, го правим последния начин. Всеки един от нас трима ни, нали, в някакъв ред, Дринов, аз, Бла, казваме по общо 3 филма, което прави 3 по 3 е равно на 9, 6 по 6 е равно на Мерцедес. И накрая заедно, консенсусно, от името на Inglourious Kunts и Операция Кино, казваме кой ни е топ фаворита български филм за изобщо цялата история на българското кино. Започваме с Димитър Дринов, който се разтреперил като малка мишка пред българска премиера на Макс Евгенчев. Всеки момент той ще се разбере кое е първото му заглавие. Дринов. Само да кажа, че обикновено имаме проблем с звука. Ако този път имаме проблем с звука, това е търсен ефект, защото нито един български филм до последните 2-3 години имаме вече съвестен звук. Нито един български филм в Бългой после ще каже за тъпите крави. Така, с две думи, поне да кажа моето мнение за българското кино. Обсъждахме тук зад кадър, че няма наистина добри български филми от световна величина. Аз съм на мнение, че има добри попадения, но това е само единствено благодарение, че едно време имаше индустрия и като бълваш по 15, 20, 30 филма на година, няма как поне един да не става за гледане. Едно време, като имаш индустрия, се получаваха добри филми, но след нали, промените в държавата ни спряха да се произвеждат филми и спряха да излизат качествени филми. Не само спряха, ами като излезаха по един-два, ти идваше да си изтръгнеш ногтите. Затова започвам с един от малкото според мен български филми от новото време, които стават. Лично за мен това е най-добрия филм от новото време, Дзифт. Не случайно съм с фанелка на Дзифт. Проблем на българското кино винаги е било, че не е жанрово ориентирано, винаги са някакви социални и драматични такива проблеми се обсъждат философски. Имаме и комедии много, но все пак, когато киното работи с драматични теми, винаги са някакви ужасни драми. Дзифт е нещо невиждано за българските ширини. Български филм нуар носи белезите на този прекрасен жанр, не само черно-бялата визия, ами фаталната жена, главния герой, урбанистичния пейзаж, който изследва. С две думи, главният герой Молеца излиза от затвора, след като вече комунистите идват на власт и се сблъска с един нов свят, в който му е трудно да се впише. Действието е само за една вечер се развива. Виждаме света
преди неговото влизане и след неговото излизане. Коментара е на лице, социалния, икономически, всякакъв на режима, но е на заден план. Това, което е на преден план, е личната история на Молеца. Както казах, нали, характерно за филм Нуара. Издирва се един... Заспахме ли? Накратко, добре, няма да влизам в подробности, наистина няма да влизам в подробности. Визуално страхотен филм, имаме движение на вътрешно кадров монтаж, нещо, което много рядко виждаме, супер добре използване на музиката, добри изпълнения актьорски, нормална секс сцена, поне за мен е вау, нещо невиждано. Не си ли съгласен? Имам забележки, но наистина смятам, че е мислено всеки... Явор Гъдров е най-добрият режисьор за мен от новото време. Много се чудих се между Дзифт и Подслон, който е технически съвършен филм за кадри по 9 минути изпълнени, наистина може да се похвали, но Дзифт като цялостна история, като реализация ми харесва повече. Да, много време. Да, значи кадър по 9 минути или логореят в 9 минути на Димитър Дринов. Много добре, много добър избор от Дзифт. Аз също много харесвам, предполагам и Бастуна до мен също. Но аз ще се върна колко 28 години назад от Дзифт, директно в 1980 година. Един от любимите ми филми с Тодор Колев, Двойникът. Това е моя първи избор. Естествено, Тодор Колев е един много така емблематичен образ, как актьор. Той е, може би, един от малкото наистина талантливи български актьори от онова, от онзи период на провъзгласените, от... Сега няма да задълбочавам, нали, кой ги е провъзгласил точно, дали са ги тласкали към правене на кино и филми и така нататък, колко талантливи са, но наистина Тодор Колев е... Като го видиш, нали, малцина са тия български актьори, които като го видиш и ти пълнят, и душата ти пълнят, нали, с присъствието си и с минимално актьорско или с минимални действия могат да преобърнат от хумор към тъга и така нататък. Сега Двойника, ако не сте го гледали, естествено, е хубаво да си го припомните или да го гледате всъщност за първи път. Много яка концепция на филма, приятен хумор, страхотни сцени вътре. Сега като музика и камери и такива неща, аз в българското кино не съм свикнал да ги гледам тия неща, може би, защото не ми правят силно впечатление, но Двойника е на достатъчно добро ниво. Така, продължаваме с Благой и неговия първи избор. Първи избор? Ей, хубав подкаст, хубави хора, ей. Само една малка добавка към това, което каза Дринов, към неговата мини логорея за Дзифт. Аз искам да похваля и специалните ефекти, специално в една от сцените. Поздрави на Здравко Милард Миленов, който е свършил страхотна работа. Смятам, че Love.net е ужасно слаб филм, но той и там е свършил страхотна работа, но не се отклонявам. Моят първи избор е от 73-та година и се казва Преборяване на дивите зайци. Сега, аз няма да забивам в сюжетни разказвания на подробности с фабула и с прочие, защото тия филми повечето от нас са ги гледали по милион пъти, къде е волю, къде не волю, защото просто преди друго не се гледаш и друго не даваха по телевизора. Филмът е от 70-те, както казах, на Едуард Захариев, сатира, алегория, с един двама много симпатични актьори, Ицхак Финци е един, а другия е Филип Трифонов. И всъщност интересното при този филм е, че има един иновативен елемент. Той е в известен смисъл критика на комунизма или на системата. На бюрокрацията, най-общо казано. Но по това време това наистина е правило впечатление. Сега, не мога да кажа, че непременно това е иновативност в най-чистия смисъл на думата, тъй като няколко години преди Преборяване на дивите зайци имаме филма Кит, който също е критика на системата. И дори Кит е сниман в края на 60-те, даже мисля, че го спират, не му позволява да се появи, чак началото на 70-те години филма се появява. Но малко или много Преборяване на дивите зайци ми е така, с една идея по-интересен и по-любим, по-интересен начин да представиш, по-абстрактен начин да представиш абсурда на тази система с въпросните диви зайци. Накрая се напиват с ракия, много е забавно. Тук има... Смяташ, че... Не, това го смятаме от друго място. Той е Дринов в началото загатна за кравите. Във филма има една много яка песен в филма, която се превърнала в поп-културна икона. Може би има готини лафове и прочее. Но това, което имаха преди за кравите, мисля, че беше в филма От нищо нещо, имам подозрение, че там човек озвучава кравите. В този смисъл наистина съм съгласен с Дринов, че българското кино е технически сакато. Да минем към следващите филми, да не ставаме прекалено негативни.
Моя втори избор е да ми канят, не защото имам влечение към това дамите да ме канят, а защото наистина харесвам, може би единствената роля, в която харесвам Стефан Данилов, който за мен е един от тези провъзгласени и аплифнати, не знам си какви овърхайпнати български актьори, които правят примерно една супер роля, забавляваща роля и оттам нататък е нищо на никъде. Така, филма Дами канят е с по сценарий на братя Мормареви, които имат може би... Братя Мормареви са едни от малкото хора с изключително голям принос и адекватен принос към българското кино. Страхотни лафове. Може би това е емблематично за български филми, да кажеш, има много яки лафове. Нали, някои от тях са абсолютно просташки в филми като Оркестър без име, който няма да споменем като част от нашата класация. Ими да ни хейтит. Просто Оркестър без име взема почетното 11-то място след 100-то място. Значи на 111-то място може да сложим Оркестър без име. Да ми канят. И моят втори избор. Давам ред на Димитър Дринов с неговия втори филм. Доста добре замаскира това, че си женкар. Коцкър, любимата ми българска дума. Българска ли, не знам. Само с някакви жени се занимаваш. И като каза братя Мормареви, аз ще кажа моя втори избор. Наистина много се колебах. Ще кажа, мисля, че не трябваше да кажем за колебанието, но аз ще спомена детски филм, значи да правим класация за най-добър български филм и да няма детските филми на братя Мормареви Престъпления. Поне си помислих, че вие ще посочите някой от таралежите. Избрах 13-та годеница на принца, 13-та годеница на принца, с Йок Хо ми бяха на кантар и според мен единственият човек, който може така да спори с братя Мормареви, по принос за българско кино, литература, каквото искате, Валери Петров, нали, поклон пред паметта, но най-големия за мене. Йо-хо просто ми беше по-сериозен, исках нещо по-забавно. 13-та годеница на принца, отново се връщам на жанровете. Фентази филм от висша класа. Няма дракони, има гавра с Star Wars, има такива бутафорни ефекти на светлинни мечове и летящи чинии, с роботи, деца от бъдещето идват, катастрофират тук на земята, праисторията и се намесват в някаква борба за търсене на съпруга на принца. Няма да изпадам този път в угоре и в подробности. Само да повториш за сцената, където един робот, когато говорихме за роботи в киното, където каза, че робот душа ви е телепортирал Павел Попанов и Благой ти каза, копеле, това как звучи само. Телепортирал и той се върна с един куп неща и с топката, дето го пита, какво е това, не знам, и го дари с топката по главата и дето стана футболен матч Левски ЦСКА и го рита, дуспа, ваше вече, класика, тотална класика, това филм мога да го рецитирам, уникални декори, филма не е снима в България, замъците просто невероятни, операторски изглежда много добре, костюмите са супер, въобще жанровото кино е нещо, което така развива индустрията и предразполага, нали, всяко друго изкуство пред екрана да се развива, рядко го виждаме това на екран, затова трябва да се поощри този филм, забавен е. Ако наистина трябва да бъда честен, критически няма да е най-добрия, но така на дете винаги ми е носило удоволствие и ще кажа, пак ще повторя, че има качества визуални от, не знам, от висша степен. Добре, много добър избор. Преди да дам думата за втория филм на Благой, трябва да ти, понеже похвали операторски филма, намигване към нашия приятел Емо Вагенщайн. Неговия баща е отговорен за това. Нали така? Уп! Добре. Казах уп! И след този уп идва време за втория избор на Благой. Много приятели имаме в бизнеса, бе. Не, ти остави приятели в бизнеса. Като изключим първоначалната му горея на Дринов, второто му беше нещо средно между спортен коментатор, който много бързо трябва да си изкара заплатата. И минаваме към Благой Иванов. Да обичаш ни над, е тако. Както казах ни в началото, някои от тези двама бастони го спомена, социалните и битови драми на така наречения патриархален български квази герой на работническата класа са ми дошли до гуша. В смисъл, това е наистина един от моментите в българското кино, който може... Не съм сигурен дали трябва да казвам да върнеш обяд вечер, но просто наистина в един момент ти става малко повече. Обаче в този филм, въпреки че имаш подобен тип конфликт, имаш и други конфликти в филма, тук нещата работят много добре. Драматургично, драматично, както обичаме да казваме, филма се е получил страхотно.
А конфликта на няколко нива. Разбира, от една страна имаш човека срещу системата, от друга страна имаш сина Пламен, който израства. Той е също човека срещу системата, той е човека срещу училището, нали, най-общо казано, или срещу директора, или срещу тъпия даскал по музика. А от друга страна имаш конфликта между баща и син, който е много силен, който е в известен смисъл следствие от предишните конфликти. А, и конфликта на порастването в известен смисъл. Това е и филм за порастването. Още в самото начало баща му дава съвети как трябва да реагира в живота, когато трябва да се бие, за да оцелее. И той запомня това нещо. Той го възприема като един от най-първите и най-важни морални уроци. И в този смисъл филм има и доста сериозни теми за морални избор. Смятам, че отново не е особено блестящ технически, няма как да бъде по това време, освен това няма как да бъде в тази географска точка, но виждаме лекото надникване отвъд желязната завеса. Самия факт, че чуваме мотивите на Beatles мотивите, Hey Jude през цялото време или там през някакво период от време се чува, неща, които в 10 години по-рано са били наистина трудни да се появят, тук се появят много ясно. Нещо повече, виждаме и корупция. Виждаме наистина една корупция в една система, която до този момент уж е била желязна. Така че смятам в този смисъл, че това е един филм, който показва зараждането на една нова епоха. Една нова епоха, която може в известен смисъл да наречем епоха без цензура. И подчертавам добрата роля на Велко Кънев. Не съм сигурен дали той приживе е бил играл себе си, дали бил такъв в живия живот. Нямам представа. Не мисля, че ми беше особено симпатичен като персонаж, но ми беше много симпатичен като игра. Смятам, че имаше много пластична и много истинска искрена игра. С огромна тъга гледам на такъв тип персонажи. И в известен смисъл му съчувствам. Не бих казал чак да му симпатизирам, но му съчувствам. Така че да, да обичаш ли над определено един от по-добрите или по-малко неприятните български филми. Избирах между два филма. Като изключим моя избор за най-добър филм български за всички времена, голямо колебаене имах между Лачените обувки на Незнание войн и Авантаж. Лачените обувки на Незнание войн е сега хората... Влади, нашия приятел и други като него ще им потече кръв от очите, но Лачени обувки на Незнание войн и Авантаж е нещо в българското кино, което може да се доближи в най-голяма степен на авторското кино и на голямото кино. Това, което ние викаме наистина хубаво кино. Фелини, съжалявам, приятели. Има преди, че Лачените обувки е автобиографичен с... Да, преплитане на фантазия, реалности. Наистина любопитен филм е. Аз избрах Авантаж, защото според мен Авантаж така поне по-интересен ми като тематика. Героя ми е по-интересен. С две думи, Авантаж на Георги Дилгеров, естествено. Филма има награда за режисура в Берлин, Златна мечка. Тъй, че това е един от филмите, които наистина са били оценени по достоинство. За какво става въпрос? Става въпрос за отново паралел с Дзифт, за един човек, който излиза от затвора и е неспособен да функционира в новото общество, което е, нали, социалистическото общество. Много грубо казано, става въпрос за човек, който свободомислещ, който, за съжаление, неговата дарба, най-голямата дарба е да е крадец и опитва да се впише в обществото и не може. И в опита си да се впише в обществото, той е голям женкар, между другото, и да спечелва жени, играе много роли и в крайна сметка от много роли накрая изгубва себе си. Няма да казвам, нали, как свършва филма. За хора, които не знаят, отново има преплитане. Филма е по роман на Петко Здравков, който е работил като прокурор или адвокат, не съм много сигурен, ще извинявате, е запознат с много такива... запознат с истории на много затворници. В филма по наистина много добър начин е преплетена цялата такава историята, е поставена като документална. Режисьорски е прекрасен, монтажа е чудесен. Това, което много ми харесва, че не горифицират, въобще не сентиментализират главния герой, даже напротив. Идеята е да го представят възможно най-реално. Пак паралела с документализъм. Руси Чанев е уникален в тази роля. Един от най-добрите български актьори за мен, но главно в това според мен той повече не се надскача. И понеже работи в много така тясна връзка с Дилгеров, смятам, че това е нещо, което, нали, затова казах,
да кажем, Скорсези и Де Ниро. Не правя паралели за качество, не ме псувайте. Просто искам да кажа за начин на действие. Наистина, според мен, това е филм, който може да кажем, че извън нашата така кинематография, дето се тупаме и казваме, за български става. Един от малкото филми, които може да кажем, че от световна величина. Таралежите се раждат без бодли. Сега, знам, че не знаехте за този мой избор. Ами как ще не си знал? Твърде як е този филм. Правен преди 100 години е правен, честно. Не, началото на 70-те. Отново сценария на брати Мурмареви. И честно казано, сега понеже си тръгна тук с паралелите, да речем, може да дадем много аналози, много примери от американското кино, което без значение дали вярваме, че дракони са издухали кулите близнаци. Ние харесваме американското кино и прибутах си го. Та, обратно на филмите с... броим ли го? Те са от ония coming of age филми, нали? Това си coming of age филм. Ще я кажа Гунис, защото то по-скоро е приключенски филм. То не е толкова за съзряването, защото те реално действието, което се развива във филма, не е толкова да ги променя или да кажа да са минали пубертета или юношеството, или да са станали от страхотни пионерчета, страхотни чавдарчета. Обратното ли беше? Ими аз не знам, аз не съм. Така, идеята е, че не е толкова наистина да съзреш, обаче имаш страхотни такива приятелски взаимоотношения, нали, група хлапета, цял ден са на улиците и въпреки това научават малко по малко някакви уроци, обединяват се заедно над някаква кауза. Изобщо този филм за стила, нали, още по-популярни и по-обичания, или не знам всъщност кое е по-обичано сериала, да речем Войната на таралежите, където имаш още по-емблематични емблематични герои там, и там вече имаш character development, дори можеш да го... Ми имаш супер, всичките са и вече са така по-големи, нали? Ако в таралежите се раждат без бодли, явно, нали, такова да ги оприличиш наистина като малките момченца, освен католиците, кой друг не харесва, кой друг обожава малки момченца? Inglourious Basterds. Ду! Не, отвъд всичките тия елементарни педошиги, този филм е просто задължителен. Освен това, може да видите малкият дебеличък Митко Цонев, който тотално не го ебават да играе. Нали, знаете, дебелото момченце винаги е left out от футболната игра. Когато реши да бие дуспа, прави зулум, чупи прозорец и така нататък. Вратар, да. Или накрая обаче има много яка финал, много ми е любим, като надува свирката, надува, нали. Такива нарушения, не знам си какво надува и накрая слизи оправя нещата и всъщност кадъра отгоре проседява как живота им продължава, нали, откъдето е започнал филма, там и завършва. Супер филм, който между другото и нали, ако проследиш камерата, аз на всяка пета минута се такова се заглеждам, нали, някаква част от София, свикам факт, нали, това колко много се е променило. А изобщо по време на комунизма беше толкова по-хубаво. Така, преди да е повърнал... Няма коли, но у мене това всеки път ме впечатли. Няма кьорова кола, три колина... не е така, между другото, точно мисля, че... Не, има там, дето главния герой, Теди, дето пресича улицата на бегом и буквално е такова пресича и 2 метра след това мина една кола. Идеята е, че доста опасничко ми изглежда. Оглеждайте се, деца, преди да пресичате. Освен това, не се качвайте в съмнителни микробуси, особено ако на тях пише безплатен сладолед. Няма безплатен сладолед! Не знам, аз колкото и да говоря, няма да мога да ви надприказвам това предаване. Това е ясно. Лошо няма. Вие си имате какво да кажете. Казвате мъдри неща. Да. Не, опитам се да говоря глупости, за да направя някакъв, нали, да натрупам малко думички аз. Отново филм с Битълс, отново младежки бунтове, отново... Ето един кариес. Отново елфа. И отново сходни морални дилеми. Очевидно, става дума за вчера, както той спойлна на Иван Андонов, който е заслужен един от най-консенсусно признатите български филми. Макар че, доколкото знам, при излизането си е бил заклеймян от критиката, той всъщност се в последствие става много успешнички, много му ръкопляскат и прочее. Една от основните сили на филма са персонажите, химията между тях, много як каст и смятам, че в известен смисъл от това, че има биографичен, автобиографичен елемент в сценария на Вало Даверов, може би също допринася за това да усетиш, че има малко по-лично. Просто вътре има нещо лично в цялата история. Музиката се е превърнала също в една емблема. За добро или лошо, аз, нали, не съм особен фен на Кирил Маричков. С тези маймунски танци.
Но няма значение. Музиката към филма също е много важна. Нямам идея. Всъщност по-скоро имам идея. Едва ли са плащали авторски права на Beatles, но сега какво да се прави. Големия проблем на народното кино обикновено е това, че то не може, ние го казахме в началото, не може да срещне приемственост извън нашите географски ширини. Нашия институционализиран национализъм пречупва киното. И ние наистина гледаме и си го разбираме, защото малко като българското кино е малко като бозата. Ние сме свикнали, харесваме си го, като погледна чужденец и казва, какво правите, как мога да го консумирате това нещо? И ги разбирам чужденците, не че нали нещо. И вече не, порастаха ми цици. Как ти да е? Въпросът е, че за този филм това не важи. Този филм е Кока-Кола, в смисъл мога да се пие от всички. Нещото е капиталистически, нали? Просто защото наистина говори много по-космополитен език, много по-международен език. И темата вътре е такава, че може да се разбере от всеки и се почувства от всеки. Няма значение дали си бил в училище, българско училище, няма значение дали някой ти се е карал, че слушаш Beatles. Конфликтите вътре между героите са наистина международни, така да го кажем. Номер едно български филм според Inglourious Kuntz, под който и тримата се подписваме, целият ни екип, всички майки, бащи, роднини и така нататък, които ни познават. Включително и тия, дет нямат търпение 3 седмици да излезе нов епизод. И така, номер едно, Inglourious Kuntz, български филм, това е Sex Party Bridge. Знам, че никой не го очакваше. Голямо браво за Питър Динклич и естествено това не е най-добрия филм. Най-добрия филм е Мисия Лондон. Това е най-добрия филм. Естествено и това не е. Добре, значи след бавки, след каквото и да било, най-добрия филм е Време разделно. С това приключваме нашето предаване. Може да ни откриете на адрес operationkino.net и в YouTube. Добре, окей. Край на булшита. Най-добрия филм, безспорно, това е Козият рок. Нека започнем с Благой. Ще започнем пак с малко хейт от моя страна. Моя персистентен ужас към българското кино или от българското кино. Персистентен, постоянен и натлив ужас. Въпреки... Той на какво се дължи според вас? На колко хиляди причини се дължи? Не, искрено, трябва да го кажа много искрено. Естетическата проказа, Анри Кулев, примерно. Или народната диагноза, Максим Генчев, с неговия о-ла-ла-ла, Левски. Или надценената карикатура Доньо Донев. Или ретроградното бездарие на Георги Дилгеров. Сори. Авантаж е страхотен филм, но какво последно... Затова казах ретроградна. Защо този човек не е мръднал? Добре, окей. Това е проблем. Но Авантаж е супер филм. Може да кажа за примитивната приматщина на ония слаб Андрей Слабаков. Незначителната креативност на Иван Ничев. Сори, много зле. И следващия момент имаш невероятни проблясти като Козирог на Методи Андонов. Прекрасен филм във всяко отношение, може би най-добрият български филм. Смятам, че този филм също е лесен за възприемане, както говорихме и завчера. Лесен е за възприемане, темата за отмъщението, темата за моралните дилеми и решения в живота и, разбира се, темата за любовта. Много, много ярък, жесток конфликт вътре, много жестока драма. Смятам, че резултатът е прекрасен, отново много добре заснет за своето време, доколкото е възможно. Няма да коментираме звука. Прекрасно изигран, също така отново имаш тема на филма музикална, която е останала като някакъв мем в съзнанието на киномания, а и не само на киномани. Не искам да коментирам осрания ремейк на Николай Волев от 1994 година, който е кошмарен. Но се радвам, че този филм съществува и че по някакъв начин се е появил в това странно време, наречено комунизъм, това ужасно време, наречено комунизъм. Може би всъщност иронията, че се е появил благодарение на това време. И какво друго мога да се кажа? Да, със сигурност се разграничавам от феновете на Време разделно. Елфа се е бавам, аз съм сериозен. Не съм фен на пропагандни филми, не защото те не са добри. Те са добри, когато пропагандата е креативният подход на филма, както е да кажем Триумф на волята. Това е добър пропаганден филм, но Време разделно не спада към тях, не съм фен. Но сметка на това, Козирог е прекрасен филм. Защо? Нека кажат другите малко повече. Ще дам думата на Дринов. Другаря Дринов. Ти много добре го каза. Смисъл, няма, аз подписвам се, както каза Елфа, по това, дето ти каза. Мога да спомена, това е лично мое мнение, така за универсалния език на киното, нали, нещо, което и други хора, като гледат, ще го разберат, но това, което имам предвид в случая е, че този филм, според мен, може да се гледа без звук.
и да разбереш за какво става въпрос. Точно силата на изображението. За мен това е един от най-добре конструираните, визуално кадрирани филми. Сега да не кажам, че е по-добре от всички филми от френската нова вълна, обаче е някъде там. Така и така ще говоря такива неща, ако не като ме псуват да е за цялото предаване. Наистина чудесен филм. Искам тук сега да иззема думата на Елфа. Не знам дали си го подготвил, но понеже говори за Тодор Колев, ето това е смазващата роля. Човек. Виждали сме американски актьори, които са комици от време на време и им хрумба нещо да изиграят нещо драматично. Къде им се получава, къде не. Тодор Колев е смешен човек в смисъл такъв огромен. Им преди, че е забавен много, като го видиш и веднага ти идва да се смееш. Не както Георги, като Георги Парцалев, да, или като Джо Пеши. Точно така, в най-добрия смисъл на думата. И в тази роля мен като малък ме беше страх от него. С голата глава. Наистина страшен. Прекрасен филм за мен е във всяко едно отношение. Не мога да кажа, нали, не си спомня която точно дума използва. За мен е без никакво съмнение това е най-добрия български филм. Въобще е даже не подлежи на обсъждане. Има един такъв израз. Ако ще свинки на джамия да се качи, турско да стане, Козия рок е най-добрият филм български. Не, отвъд чегата. Не, какво ужас. Верно е. Понеже надградихте една така много стабилна основа, сложихте, освен да сложа черешката на тортата, непоносимата в днешно време, Елена Петрова, там е едно... Не, чак! Човек, стига така, айде са! Една много важна скоба преди да закрием, искаме да кажем по едно изреченице. По едно малко изреченице да кажем за българското кино в наши дни. Всеки от нас да си каже свой малък фаворит, ама само с едно изречение Дринов. Мой проблем за филмите от новото време е, че циклиме една и съща история, която не може да разкажем. Просто не може да разкажем. Или са някакви досиета, или са някакви от държавна сигурност, които репресират нашите жадни за свобода хорица. Комунизма отвратително, ние всички знаем, но е представено по безобразен начин и прехода. Прехода ще се занимаваме сигурно цял живот, което не е лошо. Ще направя един бърз паралел за Виетнамската война. Американците като цикла, това е нали, сериозен проблем за тях. Един от най-добрите им филми са за Виетнамската война. Надявам се, едни от най-добрите български филми да бъдат за прехода. Според мен от комерциалните филми, които излезнах от новото време, ще кажа само за комерциалните, защото такива творческите арт-напани не стават за нищо, освен да си стръгнеш ногтите от гаус. Колкото и да е зле, да кажем, Love Net, който спомена, можеш да го изгледаш този филм без да ти стане лошо. Дори Мисъл Лондон може да изгледаш без да повърнеш. За мен такъв филм е Тилт, не знам що го извиках, но Тилт не е най-великото нещо, но като го гледах ми беше адекватен на проблема, който иска да разкаже за тези деца и за това време. Не ме беше срам от този филм. Три филма ще кажа по различни причини. Ще дам три различни примера за това как трябва и не трябва да се прави според мене българско кино. You know, motherfucker. Дринов мисля беше, ако правилно си спомням от всичките неща, които каза за Мисия Лондон. Мисия Лондон е приемливо слаб филм или приемливо посредствен филм. Една посредствена екранна product placement, екранна трактовка на Байганю. Хората го обожават, защото са байганси или може би, защото просто такива са им критериите, такива са им стандартите. Лошо няма. Мисия Лондон пълни салоните, адекватен е от занаятчийска гледна точка, нека има и такива филми. Но не от филмите от новото време, които аз посочвам като добри. Филм, който смятам, че имаше някакви проблясци, беше Източни пиеси, но няма да задълбавам в него. Ще кажа, че за мен Дзид беше супер, затова поздравявам, че Дринката го е включил в нашата класация. И бях приятно изненадан от Аве, честно казано. Аве беше, на момент изглеждаше много автентично. Каквото и да означава това. Така че това е. Аз казвам Аве, вие сте наред. Източни пиеси за мен е от новото кино, освен, въпреки че харесам и аз също Мисия Лондон, на Дзифт няма да коментираме, той е чисто като филм е супер. Източни пиеси много приятно е на емоционално ниво ми влиза. Аз най-вече така гледам филмите, колкото и кретенски да са, колкото и без значение какъв им е жанра, си ги пресявам през някаква специална така сито цетка, си ги минавам. Моите си вътрешни такива алгоритми, които дават крайната оценка накрая и някой може ми каже, брато,
тоя филм е зле. Аз му казвам, и не е така. Източни пиеси е отново от кино. Той не влиза в класацията, както много други, както най-вероятно сигурно ще ни изплюете в коментарите. Няма никакъв проблем, кажете си вашето мнение. Доволни ли сте от топ 10 български филми от Inglourious Guns? Смятате ли, че някой сме го пренебрегнали? Сега за Оркестър без име дума не искам да се отваря. Който харесва песента Оставаме! Оставаме! Няма да остане никой, ще бъде блокнат, репортнат и лично от Google ще дойдат да му вземат компютъра. Апартамента. Но, за тези, които са съгласни с нас, винаги може да ударите бутона subscribe. Е така, да напишете колко сме смотани и естествено, ако повече от 3 седмици не сме пуснали нов епизод, да сте там и да го кажете това. Благодаря на Каса де Бла, Чика де Дри и на плюещия Ей Муа. Благодарим и за техническия сапорт Аларамо Ала Попкорн Мувис БГ, Дани Найденов. Той си знае защо. Той е в краката ни в момента. Не, не е в краката ни, шегувам се. Много благодарим на него. Бъдете с нас и следващия път. Каква ще е темата тогава, няма да ви кажем, защото сме такива. И това е от новия епизод на Inglourious Guns. До нови срещи. Кажете чао. Чао!